дошли в света на зърнените борси. Чуйте професионален пазарен анализ и прогнози. Това е рубриката на AgriBG с анализатора Боян Иванов. Здравейте! Отново сте с динамика на зърнените борси. Днес на фокус ще поставим последните международни доклади, които повлияха световните борси и пазари. Няма как да подминем и изборите у нас и зад океана, разглеждайки перспективите, които те начертаха за бъдещето. У нас страната премина през поредните избори за парламент. Някои ги определиха като седмия опит. Аз мисля, че е по-удачно да ги наречем диагнозата. Дотолкова, доколкото когато правиш едно и също нещо по един и същи начин, седем поредни пъти, това не е опит, това е диагноза. Но поставянето на диагноза само по себе си не е достатъчно, за да спре развитието на болестта. Очевидно и след тези избори тя ще продължи да се развива и да завладява все по-голяма част от държавата и в частност от земеделския сектор. Темата за така наречената украинска помощ се превърна в неизменна част от ежедневието на стопаните. Само през последните месеци преминахме от ситуация помощ има, помощ няма, през това тя да бъде разделена на първи, втори, не знам кой транш, та за момента вече се обсъждат и таваните по нея. Докато всеки отстоява своята позиция, а служебният министър прави щедри обещания за до година, може би забравяме най-същественото нещо, а именно всички тези полемики са безмислени, докато нямаме държавен бюджет за 25-та. И поставяйки бюджета на масата, завъртаме порочното и вече видяно колело. Пари без бюджет няма, но бюджет без правителство също няма. Правителство без председател на Народно събрание няма. И така, когато колелото се завърти, какво остава? Отново служебен кабинет и очакване на осмото чудо поредните избори. Разбира се, проблемите са както регионални, така и глобални. Предизвикателства и кризи има по целия свят и ние го виждаме. Бушуващите войни, падането на правителството в Германия, изборите в САЩ, могат да се дадат много примери, но всички те, за разлика от България, все пак имат някаква посока и прогнозируемост. Избирането на Доналд Тръмп за 47-я президент на Съединените щати за някой може би беше изненада, за други очаквано, но така и не, че то оказа своя ефект, благоприятствайки възстановяването на американските фондови пазари в последните дни и рязкото укрепване на долара. Въпреки, че от тук нататък предстоят редица събития, то поне от днес вече са ясни намеренията на Републиканската партия по отношение на развитие на търговската политика спрямо Китай и Европа. Интересен момент е кой ще оглави земеделския департамент. За сега се говори, че това ще бъде или комисаря по земеделие на Тексас Сид Милър, или Кип Том. Той е посланник на САЩ в агенцията на ООН по прехрана и земеделие по време на първия мандат на Тръмп. Или Тед Маккини, който беше заместник секретар по търговията в първата администрация, а по-настоящем е главен изпълнителен директор на Националната агенция на държавните департаменти по земеделие. В последните дни в общественото пространство се завъртя и името на губернатора на Северна Дакота, Дъг Бъргън, но той е вероятна, но по-слабо очаквана номинация. Защо казвам, че това е важен и интересен момент? Ами защото Земеделското министерство на Съединените щати, по-известно като USDA, периодично пуска прогнози и доклади за световното земеделие, които имат силно отражение върху международните борси и пазари. Пример. Последният доклад на USDA от миналата седмица повлия зърнените пазари още в момента на своето излизане, предизвиквайки спад за цената на пшеницата в петък и в началото на настоящата седмица.
Ефекта беше положителен при рапицата и соята. Царевицата първоначално също се устреми нагоре на американския пазар, но още в началото на настоящата седмица отново бе подложена на натиск. По-важните акценти от последния доклад са, че USDA намали прогнозата за производство на руска пшеница до 81 милиона. И 500 хиляди тона. Прогнозата за износа обаче остава непроменена на 48 милиона тона. Агенцията оцени глобалните крайни запаси от пшеница на 257, малко над 257 милиона тона. Това е малко по-малко от миналомесечната прогноза, но пък е с 800 хиляди тона над очакванията на пазар. Цените на царевицата достигнаха най-високото си ниво от края на юни. Цените на соята записаха 4-месечен връх и всичко това следствие на това, че USDA намали прогнозите си за реколта в САЩ много повече, отколкото анализаторите очакваха. Увеличението на цените обаче до някъде беше смекчено, тъй като отново според USDA перспективата за разширено глобално предлагане се подобрява. Като цяло, общата реколта в САЩ тази есен ще допринесе до увеличаване на глобалните запаси от зърно, което вероятно ще натежи върху търговията през 25-та година. Цените на пшеницата обаче продължават да бъдат под натиск, след като отново USDA повиши оценката за запасите от пшеница в САЩ към края на реколта 24-25. Говорейки за световни доклади и перспективи, не по-малко интересен беше и последния доклад на Световната банка, който пък чертае бъдещето пред пазара на суровини. Очаква се цените на суровините да намалеят с 5% през 25-та и с още 2% през 26-та, след като вече за 24-та година спаднаха с 3%. В резултат на това се предвижда съвкупния индекс на цените на суровините да достигне най-ниското си ниво от 2020 година насам. Индекса на цените на енергията се очаква да спадне с 6% тази година и последващи спадове с още 6% през 25-та и 2% през 26-та година. Цените на металите се очаква да се понижат леко през 25-26-та година, след като през тази година вече се повишиха с 6%, нали, отчитайки умерения растеж на индустриалната активност в големите икономики и най-вече в Китай. Цените на селскостопанските продукти след лекото повишение през 24-та се очаква да намалеят с 4% през 25-та година поради подобрените условия на предлагане, твърдят от банката. И тук идваме до една друга много интересна тема. Какво разбираме под подобрени условия? Наскоро в полския парламент се проведе заседание на Комитета за наблюдение на обща селскостопанска политика и присъединяването на нови страни към Европейския съюз. Основна тема на дискусията беше селското стопанство в Украина с специален акцент върху неговата структура, земята и потенциала за производство и преработка. Информацията, представена от специалистите от Университета по природни науки в Познан, разтревожи силно политиците, които осъзнаха огромния земеделски потенциал на Украина и опасността, която тя представлява за фермерите в Европейския съюз. Накратко ще ви запозная с фактите. Селското стопанство играе изключително важна роля в украинската икономика. Това е третия по големина сектор, генерираш близо 11% от брутния вътрешен продукт на страната и осигуряваш над 2 милиона и половина работни места. За сравнение, в Европейския съюз селското стопанство представлява едва 1,5% от брутния вътрешен продукт и 4,2% от общата заетост. В Украина доминира зърнопроизводството на над 50% от площта, а другите 30% са заети с технически
маслодайни и захарно цвекло. Преобладаващите зърнени, без изненада, са царевица, пшеница и ячемик, а от маслодайните това са слънчоглед, рапица и соя. Официалната информация показва, че предприятията и холдингите притежават 52% от земеделската земя в Украина. Те са отговорни за 54% от селскостопанската продукция. Смята се, че към момента 93 големи земеделски стопанства оперират върху над 6 милиона хектара. Това е близо една четвърт от обработваемата земя. И тези компании разполагат с капитал от Съединените щати, Саудитска Арабия и Европейския съюз. Анализа показва, че земеделският потенциал на Украина е огромен и до голяма степен не е използван до момента. Качеството на земята определено е по-добро от това в Европа. Ниската производителност, проистичаща от лошото използване на суровините, може драстично да се увеличи по всяко време с подходящи инвестиции. Това смята бившия министър на земеделието в Полша, Ян Ардановски. В условия на нарастване на световното население, този потенциал несъмнено ще бъде използван. Обаче учените поставят един друг много интересен въпрос, а именно от кого ще бъде използван. Интересни инвестициите, направени от САЩ в Украина, дават насока за отговора на въпроса, но по-стряскащо остава бъдещето на Европа. Обобщена от Яцек Зържешки, председател на Полската земеделска общност. Той казва следното. Аз съм реалист, работих дълги години в Украина и упорито повтарям, че никое европейско селско стопанство, колкото и да е субсидирано, не може да издържи на конкуренцията с украинското земеделие. Земеделската земя в Украина е равна на комбинираната земеделска земя на Полша, Испания и Германия. Това е проблем, който трябва много добре да бъде разбран от Европейския съюз, за да може той да защити адекватно своите фермери. Ще използвам тази негова констатация за завършек на днешното предаване. Отново апелирам, правилното дефиниране на проблема е основна част от неговото решение. Това беше всичко за днес. Благодаря ви и до нови срещи!